мога да повярвам, че малката ми Мейвис се омъжва. Ех, тя е на 125 години. Мамо, тате, искат да се запознаят с вас. Олеле! Зловещо е, но аз не откачам. Ура! Внукът ми! Родът на Дракула ще бъде продължен! Сигурен ли си, че е вампир? Виж му косата! Може да е човек! Никакъв шанс! От Sony Pictures Animation. Благодаря, че ще гледаш Денис, докато сме на почивка. Нали помниш как да видеочатиш? Да, да, телефонът и копчетата и агонията. Добре, трябва да научим хлапето как да бъде чудовище. Плоки, няма място, съжалявам. Не е истина. Тази есен Франк ще ви покаже как се плашат хора. Франкенщайн, ти си върхът. Може ли да се снимаме? О, добре. Едно селфи с мен. Сериозно? Вижте какво е нужно. Плохи, добре ли си там? Нищо му няма. Той е Плохи. За чудовището в теб. Знам кой ще го направи вампир Влад. Влад! Не, не ме убивай! Говориш на туалетна хартия. Това е новост. Всички готови ли са? О, не! Татко, къде си? А, точно до хотела сме и си правим барбекю. Това не ми прилича на хотела. Връщам се веднага. Дръж се, Джони! Да изчезваме от тук! Към кола! Хотел Трансилвания 2. Съжалявам, Плоки. Щяхме да ти се обадим по-рано. Добре, хора. План Б. Смещете се. Мятам се. Ай, газ. Шегуваш ли се? Скоро в кината.